Jeremy, welcome to Skopje, Alexander Great Airport with local time. It's 25 minutes to 1 p.m. Please remain seated with your seatbelts fastened until the captain has switched to fasten seatbelt sign off and the aircraft comes to find a parking position. We remind you that smoking is strictly forbidden still. Open door compartments carefully because loose items might fall and cause injuries. On behalf of our captain, Mr. Arsen Popov, the entire crew, we'd like to thank you for choosing a visa for the flight. We hope that you enjoyed the flight with us and looking forward to see you again. Don't forget to visit our website to book your next flight to Lower Spurs. Wish you a pleasant stay in Macedonia and goodbye. Дами и господа, добре дойдете в Скопие на аеродромът Александър Велики каза локалното време. 35 минути после 12 часа на плане. Не замолваме да станете на вашите места с обвързани бояси. След додека капитанът не ги случи знак за задължително образуване на боясите и авиона не достигне своята финална паркинг позиция. Бидете внимателни, кога ви отварят отделите за багаж, поради точно багаж, но може да изпадне да предизвика повреди. От името на капитана господин Асен Попов, който е целият кабински персонал, ви благодарим, че ви дадохте ви сърцове лед. Все надяваме да кружувате в лето от нас и се радуваме наша повторна средба. Обигиваме да посъгуваме приятен престой в Македония. Ви благодарим и довидувайте.